Това не е нормални работи, нормални познати хора. Не, сега какво може да кажеш? Минимум. Не. Имам такива спомени. Няма 10. Да, имам такива спомени. Маси с столове, шепи. Че просто няма да ми стигне подкаста да ме смазва. Как се запознахме, поръчах си кола, тя ми каза, не, няма да ми кажа кола. Следващия момент се обръщам и чувам табата. Сто шишета на земята и тя само се обърна, усмихна се и замина, че викам, това тук няма седна повече никога. Да, след работа 2 години след. 2 години след и още 3 след теб. Да. Страшно. Дай колко много време от живота си. И сега ми викат, що ми ходиш по заведение, не мисля, какво да правя в това заведение, че аз работя толкова с години по заведението, че не искам да ходя по заведение. Да, аз съм същия начин. Тъй, сега, първо си представи подкаста. Аз съм си представил 1000 пъти вече. Кое искаш да си представя по-точно? Не е да представим на хората. Това ще го представим. Може и последствие, но ще го... Да, ще ги направим нещата. Не, започни с Марава хора, правим нещо ново. Те всички знаят да е. Да, не. Сега в момента се чека, че се записва, аз ще избера някакви кадри. Остай. И ще има след кадър, трябва да е малко по-забавно и ще изпаткам всички. Да. Какво си днес, звезди? Не виждаш без очила. Не виждам без очила. Остаряваш. Остарявам бавно. Добре. Ще представяме. Да. Няма да гледаме по камерата, както... Не, от време на време може да хвърляме по едно око. Да не спадне батерията си. Да. Да си говорим 2 часа. Сега, приятели, това е дългоочаквания наш гост, Звезделина Каравелова. Всички я познаваме и мен включително познавате. Не думай. Да, ще си говорим тази вечер за едно място, определено околовръстен път, Слънчев бряг на север. Това, което за нас е околовръстен път, а всъщност е републикански път. Така ли? Разбирам. Добре, ще режем спокойно. Добре. Това е ясно. За проблемите на околовръстния път ще си говорим тази вечер. Ще си говорим за жертвите, за катастрофите, за безбройните ПТП-та и шофьорите, които ги е страх. Макар и дългогодишни шофьори като мен, ме е страх да минавам нощно време там. Много ме е страх. И не заради колата, а заради хората, които мога да убиеш. Какво мога да се направи по този въпрос? Какво може да се направи по този въпрос? Принципно има една стара фраза: надежда всяка тук оставете. Да. Но въпреки всичко, ние сме длъжни да направим това, което е по силите ни. Тоест, миналото лято, Ники, ти знаеш къде бях аз. Аз знам. Да, място, което аз наричам мило, голямата сграда, което не е по нервите, което не е по нервите на всеки човек, Народно събрание. И всъщност миналото лято аз там повдигнах темата именно за това, което ние наричаме околовръстен път, но реално е част от републиканската пътна мрежа. Това е международен път. Той е граничен. Което е... всички сме запознати с това трасе. Мнозина от нас не смеят да излязат на този път. Мнозина излизат на този път, но с голям страх. Очите не на 4, а на 404. И въпреки всичко никой не е застрахован. И инциденти се случват отново и отново. Добре, защо според теб трябва ли да бъде осветена поне тази част, която има живущи хора? Той има навсякъде от околовръстен път, има сгради, които пресичат, минават на пасарелката, на аквапарка. Моето лично мнение, вярвам, че мнозина споделят моето мнение, че абсолютно цялото трасе от светофара на Жанет до околовръстното, до
кръговото движение на Лидъл на КПП Кошарица трябва да е осветено, защото трасето наистина е много опасно и след малко ще кажем и предполагам, че и ти ще покажеш на екран. След това колко всъщност са катастрофите, колко са загиналите, но за да вкараме някаква хронология в ситуацията, предлагам да зачетем малко документация. Нали, това не е нещо, което просто сме си измислили. Нали, всички знаем какво се случва на така нареченото околовръстно, но трябваше да чуем какво казват и институциите, защото всички сме наясно, че АПИ и община Несебър от години се прехвърлят токата. Да, всички го знаем вече. Трасето... Не, наше, ваше е. Да, наше, ваше, ама ние можем само да пробваме дупки. И да броим жертвите. Примерно, да, и да броим жертвите. Сега, нали, адмирация към община Несебър, че успяха да издействат при няколко години по тази отсечка да се движим без винетки. Да, имаше които случаи, когато гръмна тогава всички трябваше да я обикаляме. Да, което е прекрасно, но отговорността на общината, отговорността на АПИ не се изчерпва до там. Това, което направих аз миналото лято, през август месец, беше да започна да задавам някакви въпроси, за да разбера всъщност чия точно е отговорността. Към кой трябва вече да се обръщаме, така ли? Ами, да. И няма да чета всичко, което съм Няма питала. да не стигне времето. Да, мисля, че няма смисъл. Затова предлагам директно ще зачета всъщност това, което пуснахме миналия месец, след последния смъртен случай. С велосипедист. С възрастния човек с велосипеда, който загина. Изключително неприятно е. С предухалката. До загина. Да. Това, което мога да кажа е, че е изключително неприятно, потресаващо, умопомърчително да видиш как два крака стърчат изпод един чувал. Аз, прибирайки се от работа, минах оттам, може би половин час след като се беше случило това нещо. Нея вечер не можах да спя. Нормално. И наистина трябва нещо да се случи, за да спре тази черна статистика. Това, което направихме, беше да пуснем въпрос, който е базиран на моите питания от предходното лято. Ще зачета накратко. В отговор на запитването от мен става ясно, че проект за преустройство, слушайте внимателно, е имало още през далечната 2012 година. А според данни на МВР, от тогава до сега на тази отсечка са станали над 400 катастрофи. Тежко ранените хора са над 80, а загиналите са 16, като 4 от загиналите в тази черна статистика са от 2025 година. През месец... Да, тази година. През месец август 2024 година министър Коритарова заяви, че до края на същата година АПИ ще обяви обществена поръчка за избор на изпълнител, който да актуализира техническия проект с изготвяне на парцелен план, като срокът за тази актуализация следва да е 180 дни. Като по време на проектиране ще трябва да се извършат също екологични и устройствени процедури, за които са заложени допълнително 18 до 24 месеца. За МРРБ и за АПИ това вероятно са само числа, километри и финансови изчисления, но за населението на община Несебър и на посетителите й е ежедневен кошмар с трагичен завършък, сирени на линейки и патрулни автомобили на МВР. 1 година и 4 изгубени човешки живота по-късно, моля да получим писмен отговор на следния въпрос. Подновена ли е процедурата и на какъв етап е? В какъв срок се предполага, че ще започне практическото преустройство на посочената отсечка и кога се очаква да бъде завършена? Накратко, за тази отсечка е имал проект още през 2012 година. Но през
Изминалите 13 години не се е случило нищо. Защо? Защото са построили някакви сгради там? Или... Защото комуникацията между община Несебър и АПИ и МРРБ куца или липсва. И... Скъсала се не. Ами, явно някой няма интерес това нещо да бъде направено. Може би. Не знам каква е причината, но ето и това, което ви прочетах преди малко, беше въпроса, който сме отправили ние, на база някаква фактология и данни, които аз съм получила от Министерството. И ето какво ми отговарят. Във връзка с разширението на въпросната отсечка и изграждането на второ платно за движение във всяка от двете посоки, Агенция Пътна инфраструктура информира, че се предвижда до края на септември месец, сега този септември, който измина, да се проведе работна среща с кмета на община Несебър, на която ще се обсъдят техническите параметри на проекта и взаимно сътрудничество АПИ и общината да реализира. Едва след това ще може да подготви задание за проектиране, съответната тръжна документация към обществената поръчка и ще бъде възможно да се обяви процедура за избор на изпълнител на проектирането. Експертите на АПИ считат, че към момента актуализиране на наличния технически проект за реконструкция на участъка, изработен през 2011 година, няма да е достатъчно и е възможно предметът на обществената поръчка да бъде променен. Причината е, че трасето попада изцяло в урбанизираната територия на град Несебър, която значително се е развила в периода от 2011 година до днес. Изградени са локални платна, множество входове и изходи. Да, които нито мога да излезеш, нито мога да влезеш. Да, прилежащи имоти, които при разработването на техническия проект преди 14 години не са съществували или са били само в проектен план. Изводът е възоснова на обстоен оглед на място на цялото трасе, проведен на 23 октомври 2024 година, съвместно с представители на областно пътно управление в Бургас. Което ще рече, че все пак вследствие на зададените въпроси някой някъде нещо се е поразмърдал. Така. Тук нататък идва интересното. Предвид това, че отсечката преминава през населено място, се наблюдава интензивен пътникопоток и велосипедно движение. Бих добавила тротинетките, точно това ще да кажа. А за закона за тротинетките нещо знаеш ли какво стана? Нали? Глоби или това друга тема? Това е друга тема, но гражданска отговорност ще да плащаме и за тях и до там пак се изчерпва. Защото и аз имам вече. Затова ме интересува. Да, добре. При всички положения пак се оставя виновен този, който е зад волана на автомобила. Точно така. Продължаваме, да. Така. Чакай, докъде бяхме стигнали? До най-важната част. Връщаме се малко назад. Предвид това, че отсечката преминава през населено място, се наблюдава интензивен пътникопоток, велосипеди, тротинетки, което налага съвместно с община Несебър да се реализира пешеходна инфраструктура и велоалея. Оле Боже, да ми повярваш. Има необходимост, считам. Съгласно нормативните изисквания за урбанизирана среда. Но той имало изисквания за тази работа. Не думай. Разширението на участъка от републиканския път би могла да се осъществи. Съвместно от АПИ и община Несебър, предвид разпоредбите на член 30, алинея 3 от ЗП и член 41 от правилника за прилагане на Закона за пътищата. През октомври месец 2024 година е изискана информация от община Несебър относно перспективите за развитие на трасето, което коментираме, като част от първостепенната улична мрежа на града, както и данни за застрояване на прилежащите имоти с отделното им предназначение. Въз основа на тези данни ще е възможно да се определят техническите параметри за разработване на проекта, брой ленти за движение в посока, тротуари и велоалеи. През декември общинската администрация е дала единствено насоки за спазване на проектните решения в изработения през 2011 година технически проект относно заустванията на локалните платна.
извадка от регулационен план, план за застрояване, подземен кадастър и или проекти за пътни връзки към момента не е постъпвала в АПИ. Което ще рече, че Агенция Пътна инфраструктура е изискала някаква информация от община Несебър, а община Несебър не им е предоставила изисканата информация. И в крайна сметка, докъде стигаме пак? До първия въпрос. Никой не иска да говори за политика. Никой не иска да се занимава с политика, но в крайна сметка се оказва, че именно бездействието и нехайството или погрешните решения, взети от политиците, са причина за всичко, което ни се случва. Било то наводнение, като в Елените, било то смъртни случаи, като на околовръстното, било то неработещите пречиствателни станции на най-големия курортен комплекс изобщо на Балканите. И в допълнение, АПИ информира, че за цялостно извеждане на транзитния трафик от урбанизираните територии в района, на първо място е необходимо да се извършат съответните инженерни и административни проучвания, въз основа на които да се определи възможността за реализиране на обходно трасе по нов терен извън застроените зони. При изграждане на такова трасе, първокласният път следва да премине по него. В последния абзац ни казват, че е хубаво да има паралелно още някакъв път, който да се движи. Обаче тук работата е ни камилата, ни камилария. Не ако питаш по същия начин, както се говори за въпросната магистрала Черно море, за която има проект от преди вече близо 60 години. И един такъв паралелен път, според мен е с... Това си е направо омагьосващ път. Ти задаваш въпроса на едните, те ти отговарят да се връщаш към другите и те няма... Не знам. За мен това е лудост. На база това нещо, което прочетохме сега, предстои да пуснем запитване какво всъщност е произлязло от срещата, която трябвало да се проведе през септември месец между Агенция Пътна инфраструктура и кмета на община Несебър. Добре. Вие ли ще внесете това? Или ние гражданите трябва да внесем това запитване? Не, аз, тъй като имам комуникация с народни представители, аз на база това нещо ще помоля да бъдат внесени още въпроси. Но от получената информация до момента ясно прозира, че няма интерес да бъде направено това нещо. А Ники, както и ти каза преди малко, мен ме е страх да се движа по всеки го е страх. Ние как може да предпазим гражданите, шофьорите по някакъв начин, докато това стане, защото това може да стане, но ще е след... Няма да стане утре. Нали? Не, това нещо може да стане утре. Освен да ги предупредим, всички знаят, но това не е достатъчно за мен. Не, то предупреждението, в никакъв случай никой не е застрахован. Ти може да си трезвен зад волана, може да не си под въздействието нито на алкохол, нито на наркотици. Обаче е случая с двамата възрастни руснаци, които загинаха края на миналото. С таксиметровия шофьор, който човека нямаше вина. Абсолютно без вина, трезвен, не е под въздействие на наркотици, обаче ето станало. Случая с велосипедиста, който загина. Ники, предната вечер преди да загине този човек, аз съм убедена, че на мощчето на бабата преди Жанет, аз се разминах със същия човек. Вероятно, може би е същия. Единственото нещо, което на мен ме привлече вниманието, бяха светлоотразителите на педалите. Те толкова леко пробляснаха, аз помислих, че е котка, лисица или някакво животно. И просто се загледах се, съсредоточих се да разбера. Ама и минават доста животни виждаме по този път убити. В смисъл такъв някаква безопасителна мрежа. Ако има, може и хората няма да минават. Виждаме убити животни, които след това дори една седмица стоят, ги подмятаме там, заобикаляме предпоставка за 5 и така нататък. Няма значение. Так какво може ние да направим за момента да спрем по някакъв начин? Ние не мога да спрем, поне да помогнем. Това, което... Как ги виждаш ти нещата?
Това, което според мен трябва да се направи, специално за Несебър, за което и ти, между другото, имаш много голяма вина. Аз? Да. Добре, слушам сега сме в ефир. Имаме едно сравнително добро гражданско общество, което скача по значимите теми. Обединяваме се, когато има нещо важно да се прави. Имаш предвид групата? Имам предвид групата. Ники, сега ти не считаш себе си за общественик, обаче е факт, че вече 8 години, мисля? 7 по там някъде, 8. Почти 8 години ти администрираш най-голямата група в района. Шофьори Несебър, вече група с близо 30 000 членове. Без 400. Това... На тефтерче ли си ги бориш? Всеки ден се подборявам преди 12 часа так. Викам още един. Не е така. Много е трудно, човек. Ти знаеш за какво става въпрос. Знам, че е трудно. Не можеш да угодиш на всеки. Мисълта ми е, че успяхме някак да създадем едно общество, което наистина се вълнува от важните неща. Било то момент, в който трябва да се обединим, да помогнем на някой в нужда, да застанем зад някаква кауза или да отстояваме просто нещо, което да е за благото на местното общество. И тази ситуация е точно такава. Личното ми мнение е, че без ефективни действия от наша страна това нещо няма как да се промени. Трябва да започнем да правим малки, кратки блокади на различни места, за да привлечем вниманието. Надявам се, че не искаш да ги правим в средата на сезона. Не, в никакъв случай в средата на сезон. Сега в крайна сметка това лято имахме 4 смъртни случая. 4, само там. Другите въобще няма да ги говорим, защото това лято беше направо. За това можем да се поговорим малко по-късно, ако искаш. Но имахме това лято 4 смъртни. Всъщност може и повече да са... Аз знам за 4. Аз също знам за 4. Последния е велосипедиста. Да. Можехме всеки един от тези случаи беше удобен момент, в който да блокираме цялото Черноморие, защото този път свързва 3 области. Ще да стане много сложно. Да, не е това начинът. Нали? Ние искаме да направим нещо добро, но от околните, от туристите, от почиващите, от никой нямаше да бъде разбрано правилно. Да. Ще всеки сбърза на почивка, аз искам да отида там, вие са ми затворили пътя, глупаци и така нататък. Да, нормално е. Затова считам, че е необходимо да сторим нещо. Било то да блокираме едно кръстовище или входа тук нагоре за пробив. Добре, ще има някакъв ефект. Те какво ще кажат? Добре, браво, блокирахте, пускаме лампите ли? Няма да стане. Не пречи да опитаме, Ники. Няма проблем да опитаме. Аз мисля, че ние сме тук. Аудиторията 90% са шофьори, които ще гледат този каст. В крайна сметка, никой от нас не е застрахован, че няма да е следващия човек зад волана пред колата, пред която изскочи някой. И няма. Защото това се случва. И там няма Ето е статистиката. От въпросната 2012 година, от когато имало било такъв проект да бъде направен, има до датата, в която аз съм пуснала питането, миналата година, са 10 смъртни случая. Към тях, като прибавим двамата възрастни руснаци, като прибавим и 4 случая от това лято, за 13-14 години това са 16 изгубени живота, 16 разбити съдби, 16 разбити семейства. Повече са, защото... Казвам, най-малко. Това са семействата на шофьорите, невинните. Това са човешки съдби, това са човешки животи, които са разбити заради нехайството на една, две, три, 5 институции по трасето. В крайна сметка, добре, нали имаме бюджет, нали имаме държава. Нали знаеш България как стават нещата? Трябва да стане нещо, ето елените. Да, като елените, примерно, защото на въпроса на отговора от министър Коритарова,
който получих него, не го нося, но ако искаш ще ти го изпратя да покажеш последния абзац. Това трасе е било от първостепенна важност за региона. Да, добре, хубаво. И по какво точно личи, че за тях това е от първостепенна важност? За нас е от първостепенна важност, за да можем да се придвижваме нормално, защото ежедневно някои от нас пътуват не по един път или по 2 пъти, за да отидат да се приберат от работа, нали, дневно, а някои хора пътуват дори по десетки пъти. Ежедневно по това трасе. Това е страшно. Но той през деня е страшно. Ранените участници за този период са над 80. Тежко ранени или... Ти ще го покажеш, ще го покажеш на екран, да могат хората да си го разгледат. Просто това е абсолютно безумие. Ако аз миналата година не бях повдигнала темата, въпросната среща, която трябвало да се състои сега септември месец, въобще изобщо нямаше да бъде повдигнато. На това трасе трябва да има 4 ленти, трябва да има отстрани велосипедна алея. Ти представяш се, ако са 4 ленти, какво състезание ще падне на това трасе? Защото в момента е състезателна писта. Само си представи, аз не съм против, нека да има. Дай да видим това, какво състезание ще стане. Добре, Ники, от тук до Поморие, примерно, имаме 4 ленти. Там състезания ли? Има. Не. В смисъл, винаги ще ги имат тези, дето са се качили на автомобила и са решили, както казва моя мъж, аз, моя път, моята кола, нали, всичко е мое. Да, такива винаги ще има. Но в крайна сметка тези от нас, на които живота им е ценен и които искаме да се приберем при децата, при семействата си, при хората, които обичаме и не обичат. И пак опираме, извинявай за въпроса, ако са 4 ленти, дали ще пресичат хората или ще ги е страх да пресичат? В смисъл, аз не бих пресякал на 4-лентов път. Ама то не е редно, трябва да се направят надлези. Точно за това говорим, че ако се направи... Ето, добре, примерно, тази тема също е коментирана, тук вече станаха 2 години, много пъти е коментирана от всички. Построяването на Лидъл. Община Несебър беше тази, която трябваше да задължи Лидъл да си изградят пасарелка. Да. Имаше пълното правомощия да го стори, но не го сториха. Има една пасарелка, която е на аквапарка. И никой няма по нея. Не, аз съм виждал много рядко човек. Да, но има хора с мозък в главите, които минават. Но ето това също е изградено от частниците. От не, от... Сънидей там. Не Сънидей, какво беше? Форт Нокс, мисля, че бяха. Да, Форт Нокс, точно. Да. Но от тях е изградено. Не е изградено от общината, не е изградено от АПИ. Ето сега, примерно, като идваш от Несебър по околовръстното и като се движиш към светофара в Слънчев бряг, на около 300 метра преди светофара, в дясно, общината изгради улица, която да излиза от комплекса вън на околовръстното, но там пак има окоцяла комуникацията и улицата не е свързана с околовръстното. Там пак няма връзка между АПИ и между общината. В смисъл такъв как не е свързана? Буквално не е свързана или... Буквално не е свързана. Имаш асфалт на околовръстното, имаш чакъл 10 метра и след това отново имаш асфалт. До там има една автокъща. Нещо такова. А ти там можеш да направиш хляб за бой? Защото аз не мога. Не мога, бе. Както и на Вива Клиник. Като излизаш от Вива Клиник хляб за бой, може да направиш? Лятото. Аз зимата не мога да направя хляб за бой. Трябва ли да се забрани според теб там? Отидаме много далече, но трябва да се забрани там поне левия за бой. Няма как да се забрани. Говорим глупости. Не, те много неща могат да се забранят, обаче добре, ето сега, задавам друг логичен въпрос. Община Несебър е като администрация, като общински център, има пълното право да си изготвя разпоредба на местно ниво, която да бъде спазвана от местното районно управление, от служителите на реда на местна почва. Тротинетките да не бъдат допускани на улицата.
При положение, че преди малко с тебе си говорихме, че ние е страх да караме на околовръстното. Това лято всеки ден пътувам в двете посоки до работа и обратно. 4 пъти съм си позволила да мина по вътрешния път. 4 пъти, след всяка катастрофа на околовръстното, аз решавам да мина. Да. Ти от колко години имаш книжка, Звезди? От 2017 година. От когато се познавам с теб. Точно. Ще да бъдеш книжка за хеликоптер, да летиш. Ето, доста години имаш книжка. Не е само да имаш книжка, имаш опит, защото ти постоянно пътуваш. Имам опит, бих казала, че съм... Да, защото някои имат книжки и да ни карат. Сравнително добър шофьор и съм сравнително... На околовръстен път. Най-големият ми страх, аз всъщност търсих оправдания години наред да не изкарам книжка, да не се кача зад волана. Не защото... човек, нали? Да, това винаги е била единствената причина. Това беше причината да изкарам книжка толкова късно. Винаги ме е било страх да не отнема живот. И мен това най-много е страх. Да не блъсна човек. Търсих си оправдания, нямам време, нямам пари. Истината е, че винаги съм имала и двете, винаги съм можела да го направя, но го отлагах във времето. Докато в един момент просто не стана крайна необходимост и трябваше да го направя. Но по тях времена, Ники, нямаше тротинетки, нямаше триколки. Най-страшното нещо бяха велосипедистите. И то нямаше толкова. Които се движат с 10 км в часа. В момента тротинетката прелита покрай тебе, минава ти отдясно, прелита покрай тебе с... Как ще минава отдясно и има дупка в дясно и ти решиш да избегнеш дупката, ти си убива? Така наречената немска линейка това лято. Между другото, аз не намерих никъде нищо в медиите. Това немска линейка? Има тук една частна линейка. Да, знаме. Таксиметровите я наричат немската линейка, не знам защо. Таксиметров шофьор ме го разказва това нещо. Търсих в медиите, никъде нищо не намерих. В интерес на истината. Линейката е отнесла едно момиче, мисля, че е било непълнолетно с тротинетка вътре в комплекса. Оставя на място. Защо? Защото момичето с тротинетката излиза косо от вътрешна улица на главната на улица първа в комплекса, и единия, другия и до там. И никъде не се чу? Никъде не се е чуло. Случило се пред очите на таксиметров шофьор. Да, разказахме го. Може би средата на август е този случай. Мен ще проверя бюлетина на МВР, защото там всичко трябва да излиза цяло. И аз не съм чул. Интересно, всичко, което стане лятото и не само се качва снимки, видеа в групите и винаги ги виждам по някакъв начин, не знам какъв. Да. И щеше да бъде отразено, не съм чул за това нещо. Да видя нещо по темата, не открих, но буквално пред очите на човека се е случило. Сега по случайност детето да е оцеляло, силно се надявам. Силно се надявам, защото такива трагични случаи вече станаха много. Мисълта ми беше, че община Несебър има правомощията да издаде разпоредба, която МВР да спазва на местно ниво и тротинетките да не се движат по улиците. Аз доколкото разбрах... Най-малкото, което е цялата вътрешна улица първа, редом с улицата върви велоалея, която е изградена преди много години, просто не се ползва. Не се ползва, няма смисъл. Те хората искат да се карат между колите, човек. Аз ги виждам, те искат да изпреварват колите. Да, те така правят. Да, и после имаше това лято имаше случай точно на Кубан на първа. Блъснаха такъв с тротинетката на 6-7 метра, момчето нищо не остана, обаче тя го метна жената на 6-7 метра, защото той мина пред нея. Нямаше вина. Клипа излезна, качихме го. Нямаш време за реакция в такава ситуация. Ти не мога да спреш толкова бързо. 40 да караш, пак не мога да спреш, човек. С колкото и да караш, просто нямаш време за реакция. Те изкачват от всякъде. Ти всеки ден пускаш в групата през поделени видеа 3 деца в равда качени на една тротинетка. Да. Безумно. Миналото лято също колко инциденти станаха в Слънчев бряг. АТВ-то така. С триколки. АТВ-то. Защо общината ги позволява движението? Добре, атракцион, обаче всяко нещо трябва да е с... вече атракцион в Слънчев бряг е нарицателно. Да не споменаваме случаите тази година. Туризма в един момент в Слънчев бряг ще стане нарицателно за нищо несъществуващо, защото като
изброиш, и лените, като сложиш в статистиката всичко, което се случи това лято, всъщност това лято съм видяла повече мъртъвци със собствените си очи, отколкото съм виждала през целия си живот. Видяла съм баба ми и дядо ми починали през целия ми живот. Това лято видях на 2 пъти стърчащи крака, единия път на удавник, другия път тук на околовръстното. А колко не си видяла? Колко не съм видяла. Паднало дете с парашут, блъснатото семейство с АТВ-то, колко удавници имахме. Много. Мисля, че последно бяха 16-17 удавени. Тук вече с селените просто потребахме статистиката. Що за турист би дошъл на такова място? Мазохист. Добре, ама те мазохистите в един момент ще свършат. Да, бе. Аз си сме от хората, които не са кореняк, не се върли. Да. И ме обвиняват за това нещо, което аз... Най-редовно ме се случва. В крайна сметка... Ти каква си говориш? В крайна сметка, хора като нас са избрали Несебър за свой дом. Не заради... Много са такива като нас, мога да ти кажа. Много са. Факт. И тази тема не идея, че ще направят за дестинка. Да се върнем на околовръстното звезди. Аз и ти обичаме Несебър. Да. Аз и ти сме тук, защото сме се влюбили в Несебър. Да, факт, така е. Ние не сме тук заради голямата сезонна печалба. Каква печалба? Може да се печалба. Айде стига, всички знаят. Колкото и да е на територията на общината, за съжаление, прехраната с друг отрасъл, нали, нямаме животновъдство, нямаш зимата, какво правиш? Да, прехранваш се действително само от сезон, но пак казвам, за да успеем да променим нещо на местна почва, трябва да има единство и трябва да има действие. Да, бе, може да пробваме. Да, малко отговорих така. Не знам дали ще има някакъв ефект, често казано, от ефективен протест на околовръстното. Да, според теб ще дойдат ли хора? Засегнати или пряко, или косвено засегнати, или които ги е страх за евентуално? Или за какво ще дойдат според теб? Помниш ли протестите за цените на горивата? Помня. И? Колко човека излязат тогава? Те кажем около 15 коли. Бяхме. Добре. Но това беше, кажи речи... Смяха ли се? Добре, няма значение. Но после всички се интересуваха какво точно се случва. Ма той е така, бе. Всеки гледа във Фейсбук или телевизията, няма значение, всеки говори, коментира, обаче ако трябва да се направи нещо, сега една шепа, ние си ги знаем вече. Даже я знам кой ще дойде. Ника, знаеш какъв е проблема на нашето съвремие? Не, кажи ми, моля ти се. Една дума. Интернет. Чудесна дума. Да. Малка няма дума, да. Знаеш ли защо? Защо? Защото колкото ни е в плюс и в помощ, толкова е в ущърб на обществото. И веднага ще обясня защо. Станала е някаква трагедия. Тук телените, околовръстното или каквото и да е. Да. Станало е някакво мазало. Пуска новините вечерта, вижда, налял си една ракия, турил си една салата. Ти! Сем, ще го дрежим. Налял си една ракия, сложил си една салата. Ой, чакай се, аз ще им кажа на тя, отваря компютъра или телефона, цъка. Край точка. Един пост във Фейсбука, ентър. Казах им аз на чакай. Затваря се и край. Пуснали сме парата през свирката. Да. И, нали, аз съм си казал моето мнение. Олекнали. Обаче... Жалко е, защото със всичко се случва по този начин. Аз го казвам, дето и аз го правя. И ти си го правила. Да, и аз съм го правила в ситуации, в които в този момент не мога да направя нещо на практика. Защото
обществото мълчи по много теми. Да, има определени лица, общественици, които излизат и повдигат някакви теми. Но младите хора мълчат и търпят. По-лесно е, бе. Да, по-лесно е, обаче в някакъв момент всичко рефлектира върху всеки от нас. Нали знаеш старата фраза, мечката танцува в двора на комшията, мен няма вълнува мечката, като затанцува в нашия двор, тогава става лошо. Това, така каза после комшията. Да. Точно за това всички трябва да сме единни. Защото това, което ти казах и всъщност това, което пуснах и във видеото, след като видях двата стърчащи крака. Да, аз го имам видеото, аз бях супер потресена, просто спрях колата и заснех едно видео, в което накрая казах, че никой не е застрахован. И действително никой не е застрахован. Вече има на брой случаи, в които и политици са предизвиквали смъртни случаи. Обаче с една малка разлика. Политиците някой ги пази. Ти си политик. Потъват? Не. Аз съм певица. Аз съм майка, аз съм много неща, но не е политик. На мен политиката винаги ми е била хоби. За мен политиката е нещо полезно, което се случва днес, сега, нещо полезно, което трябва да се случи, когато в момента, в който можеш да направиш нещо полезно за обществото, стани и го направи. Аз съм много далеч от политиката, от идеята, че ще се пенсионирам с политика, затова и в момента уча нещо коренно различно. Ще кажеш на нашите зрители какво учиш? Не, добре, не е на този етап. Ще ти сложат лайк, не е за друго. Не, няма значение. Добре. Политиката е нещо, което трябва да направиш тук и сега, в този момент, ако имаш възможността да го направиш. Иначе политиката днес ще е коренно различна от политиката, която ще е след една или след 2 години. Просто нещата са изключително динамични и се сменят. Такъв е живота, забързан, както ти каза, интернет, който ни пречи много, помага много, наистина. Да, помага в много отношения. Помага да се видиш близките, които от 20 години, примерно, са зад граница, защото системата ги е изгонила. Помага да влезеш, да прочетеш, да научиш нещо. Има достъп до полезна информация. Но много улеснява и... Улеснява в много отношения, да, но на... Присти време. Но до голяма степен пречи на обществото. Пречи на това единодушие, единомислие. Дали, много често казваме, то едно време какво е било, сега какво е, но времената се менят. Не може да е както едно време. Това няма начин. Света се развива, човек. Аз не съм против тези работи, ама понякога прекалено. В случай, както ти казваш, качваш нещо във Фейсбук, 2-3 ти отговарят, те сте свършили работата, те сте отговорили, един лайк и край. Затваря страницата, скролва нагоре, продължава следващата новина. И знаеш какво е интересното? Всички ме опрекват, че пускам само лоши новини. И то няма други, бе. Ама това е проблема. Няма други, бе. Аз съм пробвал, не съм пробвал. Пускал съм за спортисти от Несебъртка. Човек. Никой не го интересува това. Интересува го кой е умрял, кой го блъснаха, къде има потоп. И това е. За съжаление и масата новини са такива. Всичко е такова. Така, за съжаление, новините са лоши. Няма някакъв изглед да стават по-добри. За това трябва да си подобрим новините сами. Дария, пак опираме до там, че хората не ги харесват хубавите новини. Харесват лошите. Да не кажа клюкарските, защото те са точно такива, лошите. Да, но когато правиш нещо хубаво, мъничко всеки ден. Добре, бе, Ники, колко благотворителни инициативи си направил ти лично през годините до сега? Не да карам да ги бръчна, да, не можеш. Много са. Не можеш. И много... Ето, това са малки хубави неща. Да, виж, супер, остават се, аз ги помня и ме радват. Заразихме доста хора, това е хубавото. Именно. Да. Аз това ти казах, виновен си. Виновен съм, признавам се. Виновен си. Ама ми достава страшно удоволствие. Отдавна така не сме правили нещо по-голямо. Ето ти нещо голямо. Блокада на околовръстното. Това не е... Това
Това, ако не е голямо, не знам, да блокираш движението между три области. Ще видим какво мислят пък хората, могат да се навият, знаеш. Да, ето това е един въпрос, който можеш да пуснеш в края на подкаста. Ще го пусна, но аз Нека да чуем какво е общественото мнение по въпроса. Да, но пак ще дойдат, не ти казах. Айде да ни казвам, ще дойдат 15 коли. Може пък да сме приятно изненадани и да дойдат 16. И ще го направим. Добре, айде, ще го направим и ако няма резултат, повече няма да дойдат. Това е проблема. Ако няма резултат, сами ще сме си виновни. Като от нас имам предвид цялото общество. Да, които не са дошли или не които не са дошли, а които не са обърнали внимание на този така наречен протест. И като не стане нищо, хората вече се обезверят, другия път ще кажат, да, ще хода аз там да си губя времето, да ме обсуват и така нататък. И затова не идват, защото не се случва нищо. Но без ефективни действия няма как да очакваме да се случи нещо. Аз съм на принципа пробвай. Още една стара максима. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто го направиш. Да. И пето и шесто да не стане. Но това е друга тема. Това е така. Ние какво можем да направим, да кажем на хората, аз това искам от самото начало да си го избистря в главата, едно, че да внимават, но това се случва. Да, ние всички внимаваме. Ние всички внимаваме, обаче в следващия момент един моторист е полетял по асфалта и едно момиче е мъртво. Така е. Факт. Не е естествен подбор. Това е невнимание, това е... Ето, аз също не разбирам как възрастният човек с колелото може да се качи без каквито и да било светоотразители и да се движи. Това е явно човек, който всяка вечер се е прибрал по едно и също време. Или от работа, или връзното. Може да е бил пазач човека, Бог да го прости. Но факт е, че и да се пазим... И да се пазиш, не се застраховам. Аз не обичам да минавам по вътрешния път. Нито по вътрешния обичам, нито по външния. Къде да караме? Мен ако питаш... Всъщност, ако питаш, комплексът в момента е превърнат в нещо толкова ужасно, че въобще не бих стъпила там, ако не трябваше да ходя на работа. Въобще не бих минавала по това трасе. Въобще нито да го заобикалям, нито да влизам през комплекса изобщо. Истината е, че и общината, и държавата не хаят за комплекс, в който всяко лято ежедневно има около 500 000 души. Това не са ти 5 човека. Става въпрос за страшно голямо текучество от хора. Ние сме, пак казвам, най-големия курортен комплекс на Балканския полуостров. И имаме 2 пречиствателни станции. 2 линейки. И 2 линейки. Като едната пречиствателна станция не работи. Другата линейка е счупила стъклото. Надявам се да се го оправи, защото зимата ще има малко хладно. Не, то е... Добре, бе, ти... То е трагикомично. Ама ти мислиш, че само общината. Ние нямаме ли вина? Самите ние, собственици на хотели, собственици на магазини, собственици на каквото е било там, обекти и така нататък. Никой, ще да кажа нещо, никой не го интересува. Не всички ни интересува, но никой не прави нищо. Добре, виж, Ники, преди малко казах за пречиствателната станция. Знаеш ли, че тук на Елените, защото много се говори за Елените в последно време? Така, знаеш, че има пречиствателна станция, нали? Знаеш, че не работи. И това не знаех. Не, чакай, практически работи, но знаеш ли какво прави? Харчи ток? Да, примерно. Така, цялата канализация на Свети Влас и на Елените минава през тази пречиствателна станция. Която не работи. Но тя не пречиства, а само раздробява. Чудесно. И всичко това нещо се изхвърля на 168 метра, мисля, че бяха, в морето навътре през една тръба. Съответно, течението обичайно какво е? От север на юг. За морското течение говоря. Съответно, всичкото това нещо, което е излязло през тази тръба, тоалетните на цял Влас и на... Да, то е трагикомично. Всичко, което е излязло през тоалетните на Влас и на Елените, се влива в морето и след това течението го отнася към Слънчев бряг и към Несебър. И оттам нататък, що сме с летен вирус, защо имаме разстройство, защо повръщаме? Защо децата ни постоянно са с симптомите на така наречения летен вирус. Да. И тук отново и по тази тема съм пускала питания
И по тази тема е един омагьосан кръг, ама частници, ама не знам си какви запори, ама и всичко остава с едно голямо многоточие. Чакаме да стане нещо сега там, така? Не, нищо не чакаме да стане, нали, според институциите там нищо не може да стане. Не, в смисъл имах такова нещо предвид да стане, не дай си Боже инцидент или някой да му се случи нещо, за да се разнищи какво става по тази пречиствателна станция, що не работи и така нататък. Да ти кажа, според мен, нито за пречиствателната станция ще се разбере кой е виновен, нито за случилото се на елените ще се разбере кой е виновен, нито за околовръстното ще се разбере кой е виновен, защото всичко е тупане на топката и прехвърляне на отговорност. Ето за това говоря, че ние сме си виновни. Не само да кажеш общината и държавата, нататък. Ние всички чакаме някой да ни свърши работата. Ти ме упрекаш, че аз не се съгласявам. Аз се съгласявам за протеста, но няма да дойде никой, защото хората не искат. Не те упреквам. Не. Така образно казвам. Не те упреквам. Всеки има право на вътрешно чувство, вътрешно убеждение, себеубеждение, не искам да се случат нещата. Не, че не искам. Въпросът е кой в крайна сметка носи отговорността. Ние. Да, ние гражданите, ние потърпевшите. Ние носим цялата тази отговорност на собствените си плещи. Не я носят истинските отговорници. Ето за случая с елените от преди няколко дни, примерно. Вчера е внесено предложение в Народното събрание за съставяне на комисия за разследване на факти и обстоятелства за това кой аджаба е виновен за това, което се случи. Още през 1998 година започва бетонирането на въпросното ДР. Има няколко обекта, които нямат разрешителни, но дори всичко... Аз разбрах, че няма акт 16, поне така чух. Така, виж сега. Дори всичко да е изрядно в документацията, в което, нали, в по-голямата част от документацията, мисля, че никой от нас не се съмнява, че всичко е изрядно. Защо? Защото с пари под масата всичко се случва перфектно в нашата държава. Подписите се слагат когато трябва, където трябва, той, че някоя друга институция е прескочена, нали. Обаче в момента се спрягат основно две имена на Арабаджиев и на кмета на Несебър. Като кмета на Несебър излиза в едно видео и започва да държи тон на хората, които отправят упреци към него. Да, добре, ти дръж тон. Ти твърдиш, че всичко в документацията е изрядно, но в крайна сметка ти като градоначалник от вече повече от 16 години на тази община си длъжен, когато срещнеш някъде нещо нередно, да сигнализираш съответните институции, защото да си кмет, да си министър-председател, да си директор на някаква институция не е само титла. Ти си в ролята на човека, който трябва да следи наистина за безопасността на хората, за които ти трябва да се грижиш. Община Несебър не е само сградата на община Несебър. В община Несебър живеят десетки хиляди души. И все повече хора избират да живеят в Несебър. Да, увеличава се. Добре. Но околовръстен път Слънчев бряг Несебър, според теб, остави, че е опасен, тъмен, необезопасен, нищо няма. Дупки има ли? Не. Не, нали? Абсурд. И аз не съм срещал скоро. Значи, има особено... Особено? Ти с майка му стара топ. Топ е, сега съвсем ще ме синят, ама да не го гледат. Той ще трябва пип, ще има голямо пипкане. Голямо. Не, само 2-3 пъти се изтърва. Да. Тя е страшно. Аз като съм влизал в една дупка, даже бях безопасивен вечер, ходих, взех от един приятел, един колос да му прощава, защото колоса изчезна. Аз го оставих там, бе, човек. Валеше страшен дъжд. Извинявай, че те прекъснах, но се сетих за този случай. Валеше страшен дъжд. Огромна дупка. И един след пред мен влезна в дупката и към майко, мила, ако бях влезнал аз, край. Човека,
Заминах, дойдох до тук, взех един конус, отидох, сложих го, конуса го нямаше, след час. Да можеш да го. Да. Има и дупки, неравности, които пак са предпоставка за такива ПТП-та и за, не дай се, полисмъртни случаи. Тях трябва да се оправят, но никой не ги проглежда тези дупки на ковърс, защото няма кога. По принцип община Несебър е... Защото сега ще кажеш, че не е на община Несебър този път. Не, той не е на община Несебър, как? Кой трябва да ги прави? Той даже не е на държавата. Той е на... На кой е този път? Той не е на община Несебър. Виж сега, той ще го повторим. Той не е на община Несебър. На кой? Даже не е на държавата. На кой е този път тогава, де факто? Правилно от марсианците. 100% имат. Знаех се, че имат някаква ремеса извънземните, защото той наистина е изключителен. Не, оставим етапа. Община Несебър има правото да попълва дупките. Само това? Да. И на 2 места, между другото на 2 места, боже, направо като видях това ми идеше да се прекръстя. Са направили, едното място е където е аквапарка, другото място е на следващото там до голямото заведение. Беше Каручка и няколко пъти са имената. Да, и аз не мога да изпълня. Като се нарежи някой заляв за вой, да може да... Направиха ги на 2 места, ги направиха те отбивки. В началото автобусите спираха, защото мислеха, че е паркинг за автобус. Но наистина това върши работа, Евала. Да. Това е добро. Ти спомняш си как направиха кръговото на Лидъл една вечер? Пропуснал съм. Една вечер просто го очертаха и решиха, че това ще е кръгово. По-добре от нищо. Да, обаче знаеш какво стана? Имаше за един ден, 2 дена няколко катастрофи, защото хората не знаят, че това е кръгово, се наложи да го ограждат с тези, още стоят там, пластмасовите ограждения, пълни с вода бяха първата вечер, изтекаха на сутринта, после пак ги оградиха и сега са така, защото са фанати с анкерни болтове за земята. Искаш да ми кажеш, че в началото е било само с маркировка? Да, аз това ти казвам, първата вечер беше страшно. Това е гениална мисъл. Хората идват от Варна, то кръговото. То няма кръгово, то има очертание. Той е знак за кръгово, предполагам, че не е. За знак не знам, ще излъжа, но след 2-3 катастрофи го направиха с тези пластмасови такива, не знам как се водят, конуси си там, какви са, пълни с вода, но те бяха изтекли до сутринта и се бяха пръснали из цялото кръгово. Това не си ли го спомняш? Не, просто не съм минавала. После го фанаха зимата беше, ми спомня началото на зимата. Мисля, че по това време не ти казах, това търсе по принцип го избягвам. Ми се налага. Генерално го избягвам. Казах ти, ако не трябва да ходя на работа, изобщо няма да минавам. И аз не бих минавал. По-атрактивно и по-логично ми е да се кача на лодка и карам по водата. За нас, да кажем, че тук местните и тези, които пребивават, идват си отиват, за тези, които идват за първи път, минават по околовръстния път. За тях това е атракционно от висша форма. Защото наистина, представи си, ти влизаш за първи път, има хора, дето идват за първи път от Варна, да кажем, или от някъде, влизат на околовръстен път и не очакват да изкачат хора, нали? Или велосипедисти, или каквото е да е, те си карат. Те нямат вина. Изведнъж сгради, пресичат баба, дядо, чанти, Лидъл, то става. Ти знаете какъв шок е това нещо? Ники, това трябва да е сериозно предаване, ти го превръщаш нещо Ама не е изключително комично, но аз си поставя на тяхно място. Влизам в нов град, околовръстен път, Слънчев бряг. 60 брат. И в един момент гледаш баба, дядо, украинци с 2 чанти Лидъл минават покрай теб на косъм. Много най-редовно ги гледам как притичват с поясите от плажа по Бански, това е... И човека набива спирачка и вика, Боже, къде съм? Къде си? В Слънчев бряг си, брат. Тук си. Какво правим за тях? Нас така пак на Остия, на горе-долу знаем, на Штрек сме, отляво от баба, от дясно лисици, колевездачи, знаем за какво. Те? Внимавай с неоновия надпис. Тихо. Така сериозно, тези хора, според теб, как се чувстват, когато вече излезнат от работа? Минах. Да, минах. Това е... Не, това е комично, ама трагикомично. Тук решението е много просто, бе, човек. 4 ленти. Състезатели, не състезатели, остави тази работа. 4 ленти. Мантинела в средата. Мантинела. Две да са лентите, бе. Велоалей.
Абсурд. Пешеходни алеи. Осветление. Сега ще кажеш и пасарелки. Пасарелки. Много стана свет. Камери. И МВР да си върши работата като каза камери, адекватно, но по пуснато задание от община Несебър. Това е решението. Видиш ли тротинетка на пътя? Аут. Конфискация. Глоба. И пешеходец, какво ще му кажеш? Глоба. Пешеходец в ситуация, в която... Чакай се, аз живея от среща. Ама естествено, че глоба, бе, Ники. Виж какво, законите ги има. Ей тук преди няколко дни гръмна информацията, вече било забранено да пресичаш пешеходна пътека да си гледаш в телефона. 100 лева. Ама това е забранено достатъчно много време. Глобата беше 50 лева. Просто сега глобата вече била 100 лева. Хубаво, добре. Ама то трябва да ти... То трябва тук така да имаш... В смисъл, виж сега, кокошката има 2 гънки мозък и се сеща в 8 часа вечерта да отиде да си легне да спи. И ти трябва да имаш 2 гънки мозък и да се сетиш, че не може с телефона в ръцете да пресичаш. Няма значение дали си на зелен светофар. Да, много често, дори на зелен светофар, дори на пешеходна пътека... Стават белите. Защото разчиташ... Дали е бил пиян и надрусан, дали просто се е заблял, дали е получил инфаркт в този момент шофьора и не може да отреагира. Всичко се случва. Ти бъди отговорен за себе си. Така. Бъди отговорен за околните, а пък оттам нататък където се вика божа работа. Мисля, че твърде много неща искаш. Това са камери, осветление, 4-лентов път. За камерите ще да казваш нещо. Да, не ти ли прави впечатление за камерите в Несебър от известно време, да кажем от месец? За скоростните камери. На колко места има? В Несебър има скоростни камери. Треноги, айде така. Добре, това е друго. Да, треноги камери. На колко места се поставят постоянно. Какво ще кажеш за това? Според теб добре ли е? Смисъл, за мен е окей. Макар че ги пускам групата, защото много хора не знаят, искам да научат, че там има камери, трябва да спазват скоростта. А не, защото искам да ги предпазя тях. Не е така. За мен трябва да има камери да се спазва 60-60. Да си не забелязвам на колко места има. Не ли вкараха закон за средната скорост? Да, няма глобени. Не могат да го изчислят. Парадокс. Да, също така тези камери, въпросните, за които говорим в момента, пак няма глобени. Аз не знам, тези драйв ли правят, какво правят или стряскат. Нямам идея. Не съм чул до сега да има някой глобен от тези, и както ти каза, за тези камери. Средната скорост. Няма глобен шофьор до момента. Обявява колко иначе с 200 км са карали и така. Нямат глоби. Ника, знаеш ли, откакто съм шофьор, може би да не преувеличавам, но ще кажа, че съм пуснала по телефона до 112, може би над 100 сигнала за хора, които са за шофьори на други автомобили, които са се движили в разрез с закон. Правят предпоставки за ПТП-та, откровено опасни са за околните, които се движат по пътя. Нито веднъж не съм потърсена от какъвто и да било орган от държавата, аз да свидетелствам. Де факто няма глоби или няма действие? Да, в смисъл, дори и този, за който съм подала сигнал хипотетично да е спрян и там нещо да са установили, аз не съм потърсена обратно. А трябва ли? Според мен е редно. Не съм запознат дали ще се обадят за свидетел. Ама не, сега наистина, ако ти си позвънява за конкретен случай и те са го спрели и са го побили, не знам дали трябва да се обадят. Не знам. А колко случаи имаме вече много автомобили, и аз отскоро, имат видеорегистратори в полиция. И аз имам. Така. Важи ли според теб този видеорегистратор? Не знам. Ето това е още един интересен въпрос, защото в мрежата непрекъснато попадаме на такива кратки записчета, в които някой са вихри и нищо. Ядосваме се пак, пишем там коментари, а органите на реда какво правят? Учитат
дейност, записват, дават ги по новините. Много ето последния случай, кои бяха те с фолк певците Емрах и така, Тони Сторадо. за кои? Малкия Сторадо. Малкия, да, извинявам се, малкия. Аз защото не слушам така. Да, също. Състезаваха с колите, където каза, че имало такава опция на колата, като е на спорт, се замъглявал километража. И затова така е било. Да. Кой ми направиха на тях? Нали казах, че им вземат книжките. Скоро четах пак някъде, че той си карат и двамата. И явно, когато си достатъчно платежно способен и си приближен на този или на онзи, може да и километража, като ти се замъглява автоматично. Да, на спорт. Това е нова функция. Сигурна съм, че всички заводи ще са очаровани и ще я вкарат. Те вече я вкараха. Да. Всички лига да си правят такива видеа, да се замъгляват километража, защото е модерно. Да. Добре, в крайна сметка, звезди, да оставим отворена темата за околовръстен път и, както ти предлагаш, да направим протест, да затворим участък и да видим дали ще се получат нещата. Ами да, нека да видим обществото какво смята по темата и дали това е пресметнат риск. Ти го определяш като риск да излязат един път и втори път да не излязат. Да, това е което защото няма да се случи и хората ще се обезверят. И все пак, не бързай да казваш няма да стане. Не казвам, че няма да стане. Виждал съм го. Сега какво да ти кажа? Така е. Добре, оставяме темата отворена. Ще говорим за още много теми с теб. Това е тема, която със сигурност няма да се изчерпи нито утре, нито докато не се случи, няма да спрем. Виж сега, до следващото лято, ако поне ни закърпят дупките, ще е нещо вау, според мен. Мисля, че след това порой ще имат много работа и едва ли ще стигнат до там. Да. Но да се надяваме да закърпят дупките, нека да е двулентово, да сложат и ни лампи, човек. Поне едни лампи. Да почна ли пак да изброявам какво искам? Аз всички чухме какво искаш. Няма да стане твоята работа. Дай да се примерим с добре през 10 метра плана лампа. Ма не бе, те и през 20 метра плана лампа да служат пак ще е нещо. Защото аз мога да карам на дълги, виждам. Ама не става да караш на дълги. Не става. И аз трябва да виждам като съм. Да, точно това е, че ти няма да виждаш. Ще оставим въпроса, ще се опитаме да направим нещо, ще видим хората какво ще кажат. Ако трябваше да направим един мирен протест, ще затворим един участък, ще се опитаме да затворим, защото не е ясно дали ще можем. Това ще видим какво ще стане. Крайно недоверие. Стига ре! Добре бе, не вярвам, човек. Какво да ти кажа? Това да го изрежеш и да не го пускаш. Ще го пусна. Така. Добре. Оставяме въпроса отворен и продължаваме да гледаме какво ще се случи. А пък другите теми вече ще бъдат обсъдени. Да. Айде сега като ко-водещ, оставяме темата в развитие, да видим, да чуем какво ще се случи. Протест, дали ще има и дали ще успеем да постигнем нещо, зависи от нас. И не само. В коментарите очакваме да видим какво е общественото мнение, обществената нагласа по темата. А вие очаквайте следващите видеа на този виден онлайн общественик. Ще го изрежа. Ще го бия. Добре. Кажи да следят подкаста. Ще има много теми и така нататък. Колко да режа, майко? Да? Ще режеш. А вие следете подкаста, защото наистина вярвам, че Ники е измислил много интересни следващи гости. Да. С интересни теми от обществена важност. Естествено, за това говорим. Това ще бъде. Благодарим ви. Чао!